Господин Салуски, свързано с темата за сигурността в онлайн пространството, в медийното пространство се появиха и новини, свързани с измами, при което е използван изкуственият интелект. Тази връзка бихте ли ни казали повече за това какво представлява AI? AI всъщност, така наречен изкуствен интелект, това са нещо, което наподобява човешката невронна мрежа. Тук няма някакви линейни отговори, които да водят до краен брой отговори. Това е нещо, което освен, че има автономност, има и степен на непредвидимост. Изкуственият интелект е компютърна система, която изпълнява задачи, изискващи някаква човешка интелигентност. Всички сте чували за ChatGPT, който е един от най-популярните AI чат-ботове. Безплатен е, разбира български, умен, смисъл има и платена версия, естествено с повече възможности, но безплатната е достатъчна да я ползваме в нашето ежедневие. Освен него, чували сте, предполагам, за Claude, за Gemini, DeepSeek и тем подобни. Има доста вече такива AI ботове, които можем да използваме в ежедневието. В общи линии тия AI чат-ботове са софтуерни приложения, които имитират човешки разговори, използвайки естествено изкуствен интелект, разбират зададените им въпроси и генерират някакви отговори, неразличими от човешките. Те работят с някакви запитвания или така наречените промптове. В общи линии промпта е някакъв въпрос, задача, команда към изкуствения интелект. Приложението на тия чат-ботове вече почти във всички области на нашия живот, в бизнеса, в образованието, за забавление и така нататък. Най-често можем да ги използваме за някакви бързи справки, вместо да кажем Google търсачката. Можем да ги ползваме за генериране на някакво съдържание. Евентуално най-лесно може да си генерираме някакви имейли. За някакво обобщение, анализ на документи, за междуезиков превод, за проверка на правопис, за решаване на някакви задачи, за самообразование, като задаваме съответно въпроси по някаква тема и получаваме някакви отговори. Трябва ли да се регулира изкуствения интелект и всичко, което ние правим с него? Дали трябва да се регулира? Не знам, вече процесът може би е необратим и не знам колко е възможна регулацията. Няма как да регулираме и спрем технологичния напредък. Европа се опитваше да налага и не спира да налага регулации в различни области, естествено, на живота, в резултат на което се оказа в позиция на изоставащ континент. Така че няма пречка по принцип за някакво по-скоро саморегулиране, по-скоро потребителите да се саморегулират, които използват този изкуствен интелект, защото изкуствен интелект следва нашите инструкции, които ние му задаваме и съответно обработва данните, които ние въвеждаме, и в този смисъл наистина е важно ние да работим и да го използваме абсолютно добросъвестно. А ако е източник на потенциална опасност, трябва ли да бъде регулиран? Разбира се, да. Какво би станало, ако дадем глупави инструкции на AI? AI ще продължи да ни задава евентуално допълнителни въпроси и просто ще ни принуди да коригираме собствените си инструкции. Той е достатъчно разумен, за да не се влияе от глупавите инструкции. Може ли един учител да създаде урок с изкуствен интелект и какво би било качеството на този урок? Разбира се, че може. Изкуствен интелект може да бъде в голяма полза на учителите. И все пак не бива да забравяме, че образно казано този изкуствен интелект се навигира от естествен интелект. Нали? Така че естествен интелект на учителя ще е водещ при създаване на урока, но изкуственият би подобрил качеството му. В смисъл можем да създаваме не само уроци, той може да бъде в голяма помощ на учителя и като
създава годишните разпределения на учителите, може да създава тестове, може да го използваме за създаване на някакви домашни работи и така нататък. Има ли опасност изкуственият интелект да измести учителя? Аз лично мисля, че няма такава опасност или поне в близко бъдеще. Все пак учителя има много повече задачи от това да преподава. Учителя възпитава, комуникира, обгрижва, подкрепя, гради отношения. Независимо, че на един следващ етап изкуственият интелект може и да стане повече от нас самите, мисля, че на този етап ролята на учителя не може да бъде заместена от изкуствения интелект. Според вас как AI ще промени света? Масовото навлизане на AI технологиите задава хоризонта на така наречената пета индустриална революция и няма как да смятаме, че това няма да носи своите последици. Тази връзка бих казал, че AI няма да замести никоя професия, но ще участва в много професии, пък може и някой вече да ги замести изцяло. Но много от професиите реално ще се окажат застрашени от изчезване и специалностите, които се учат в много от училищата, докато учениците завършат тези специалности, вероятно повечето от тях ще бъдат вече заместени от изкуствен интелект и ще бъде много трудно да си намери човек работа. Ако използваме изкуствен интелект по-разумно, то естествено може да ни бъде в помощ, но пък в някакви моменти може, пак казвам, да вземе работни места на много хора, което не е добре. Реално ние не можем да спреме прогреса, трябва да го прегърнем и да се възползваме от него. Така че трябва да сме подготвени за всякакви предизвикателства. Изкуствен интелект е тук и ще го използваме по един или друг начин. Това вече зависи от нашата собствена подготовка или адаптивност в ситуацията. А какви нови умения трябва да притежават програмистите? Трябва да са адаптивни, гъвкави. Повечето програмисти отдавна използват изкуствен интелект. Той е доста голяма помощ, нали? Защото голяма част от кода, естествено, по-лесно да го създадем с изкуствен интелект, но пак програмиста в крайна сметка трябва да изчисти много от недостатъците на този код, така че от програмисти винаги ще има нужда. А смятате ли, че технологиите са посегателство срещу свободата? Отговорът ми е да, смятам. Представете си, че в края на миналия век или началото на настоящия някой би казал, че върху вас, върху ревера ви, например, ще бъдат поставени проследяващи устройства. По това време, може би, всички вкупом щяхме да протестираме, докато в днешно време се оказва, че смартфоните, нали, които всеки един притежава, те са абсолютно проследими и в този смисъл и напълно предвидими, ако щете. Технологиите дават някакво предимство на централизация, някакъв деспотичен модел на управление, но къде може да се разпростре този модел, бъдещето ще покаже. А електронното банкиране и онлайн финансовите операции? Електронното банкиране и онлайн операциите правят движението на личните парични потоци абсолютно проследими. Дали това е свобода и прозрачност или някакъв индиректен или директен контрол, мисля, че вие може да прецените сами. Но електронното банкиране има и друга страна, свързана с сигурността на системата. И тук бих дал няколко съвета. Първо, за да се защитите от измами, трябва да знаете и спазвате няколко прости правила. Първото е да използвате естествено съвременни антивирусни програми, които своевременно да обновявате, да не пазите файловете си със секретна информация на достъпни носители на информация. Персоналната ви информация като пин кодове или номера на картата или банковата ви сметка
да въвеждате само в сайтове на банките, ако сте сигурни, че това е оригиналният сайт, нали, а не някакъв фейк. Никога да не отваряте сайт на банка по някаква зададена връзка, особено от някакви банери или връзки, получени по почтата. Да не отговаряте на подозрителни писма, в които се иска пин-кода ви, номера на картата и някаква друга конфиденциална информация. И на финала, господин Савуски, какво бихте ни посъветили генерално, като препоръка, свързано с нашето поведение в онлайн пространството? Какви съвети и инструкции бихте ни отправили? Благодаря ви за този въпрос и за възможността, че ми давате думата да дам някакви съвети. Те са простички. Първо, бъдете любознателни и не спирайте да четете, да се подготвяте за бъдещето. Колкото и клиширано и догматично да звучи, четенето винаги ще си бъде на мода, заедно естествено с изкуствен интелект под ръка, защото човек учи, за да придобие умения, с които да е полезен на себе си и на околните, а не да колекционира някакви дипломи. Винаги ще има едни инертни хора и едни проактивни. Вие трябва да изберете от кои да бъдете, но трябва да знаете, че успеха е функция на труда, усилията, лутанията и дързанията на проактивните. Така че, ако искате да сте успешни, не спирайте да учите, да търсите и да експериментирате. Благодарим ви, господин Савуски, за много изчерпателните отговори, които ни дадохте, за размислите, които провокирате, предизвиквайки ни да продължим да надграждаме своята дигитално-медийна култура и подготовка. Това обаче е разговор с продължение и ние няма да се откажем да комуникираме темата, да се образоваме и подготвяме. Благодарим и на вас, уважаеми наши слушатели. Надяваме се, че сме ви били полезни. Бъдете с нас и в следващата ни среща. Довиждане и до тогава!